в Антарктида, защото тази пивоварна в Антарктида, ние си я спомняме как отиде. Това е първата микропивоварна в Антарктида. Първата микропивоварна още е в Антарктида и работи с пълна сила и прави поне по една-две варки на експедиция. Заповядайте по този случай. Благодаря много. Това не е антарктическа бира, нали? Тази е, даже не съм сигурен какво се... Пинта, да, сръбска бира. Не, пинта е полска бира. Полска бира. Полска, фантастична. Няма значение. Кажи ми, моля те, ти какво дегустира, когато беше сега с Марина? Сега нищо. На миналата експедиция Мгм. дегустирах варката. Мгм. Беше ейл някакъв, не съм сигурен, Разбира се. но беше чудесен. Колко време беше отлежал? Поне 12 месеца или? Не, по-малко. 2, примерно. Само 2? Да. Добре. Ейла, може да, ако не го изпивате, да го пиете и на следващата година. Имаше останали за тази година от миналогодишни, обаче не го отворих. Някой пи от него, но аз не стигнах до там. Ами, това е едно уникално нещо, което само читателите на езиците на бирата знаят, защото иначе в Антарктида, нали, забранени са всякакви видове търговски и други дейности, но варенето на бира за собствено производство не е. Да. И Нищо сега, не е забранено всъщност. Всъщност нищо не е забранено, много хубаво. Добре, последно. Какво мислиш до година, ако отидеш да свариш, след като си се вдъхновил от тия бири? IPA? IPA, да. Добре, Нещо ама трябва по-силно. да вдигнеш температурата Нещо в по-силно, да. станцията над 23 градуса. Ще успееш ли? Так, трудна работа. Тогава намерете една мая, която да работи на 18 градуса. А каква бира трябва да сварим там? На по-ниска температура? Ами, трябва да бъде смесен жанр. Любовта, без която не можем в този град, който